Здравейте, приятели! Здравейте и от мен! Сега... Намираме се в стопански двор на фирма Сегмент 2012 и се готвим да правим хидролизат за пролетта. Аз днеска ще помагам, защото е много тежък труд и имат нужда от помощници. Така, замених офиса за площадката. Казвай сега, Илийка, с какво да помагам? Ами сега ще смелим нахута. Какво количество? 200 Това са кг. отсевки от бобови култури. Да, бобови нали култури, да. Така, колко килограма? 200 кг ще смелим. Така, 200 кг смиламе на фуражомелката. Да. Така, След това ще добавим меласа 40 кг. Меласа 40 кг в този бидон всичко, нали? Се миксира. Така, след това минерали ще сложим. Минерали са от морска кристална сол. Да. Така, какво количество? Ами 10 кг. 10 кг. Така, след това? Това е за 1 тон материал. За 1 тон хидролизат в този бидон. Тук ще бъде. Така, какво се прави след това? След 2 седмици какво правим? Проверяваме pH-то. Ако е над 4, ще добавим меласа. Така, какво количество меласа? Не знам, малко ще добавим. Според pH-то. Да. Добре. След това има ли някаква друга преработка? Киселото мляко казах. Не сте казали кисело мляко. Киселото мляко сме го забравили. Обикновено е натурално, домашно приготвено от мен. Както и всичко останало. Така. Да. Еми да започваме да миксираме. Ще сложим компост. Заради микроорганизмите в този бидон, по единствено да не влизат слънчеви лъчи, ултравиолетови. Нали? И тук пак ще сложим едно маркуче, само да излиза гъста, без да влиза кислород. Кислород да не влиза, да не развали процеса. Да бъде без кислороден. Така, този хидролизат, какво турение ще замести на пролет? И няма да замести, ще допълни. Допълнение към... Тук разграждаме протеините на аминокиселини. Да. Да.